Свети Валентин не е денят на влюбените. Всеки ден е празник на любовта. А тя не се доказва със скъп подарък веднъж годината. Любовта се показва в действия, с отношение, с внимание. Да бъдеш истински, да казваш каквото чувстваш. Понякога е трудно. Затова го напиши. А ние ще го кажем. Така че да се запомни. Никога да не мърда! Коя е Милена?